Когато ситуацията излезе извън контрол. От тази трета част се включих, както вече казах, буквално в последния момент, защото смятам, че е важно да поговоря малко за моментите, в които нещата излизат извън контрол. Винаги ги има тези моменти, няма как без тях, те са част от живота ни. Представете си сега, че след края на този вебинар изпробвате методите и техниките, имате дори някакъв успех, чувствате се добре, всичко е прекрасно. Но идва ден, в който каквото и да правите, поглеждате навътре, спирате за момент, валидирате собствените си емоции, използвате инструментите, които сте научили и въпреки това този ден е пълен провал. Започвате да викате, да се карате, да заплашвате и наказвате накрая детето и край. И естествено след това се чувствате виновни. Дори може да си мислите, че всичко, което сте постигнали до момента е съсипано и безвъзвратно изгубено. Но тук искам пак да кажа, че тези моменти ще ги има. И това е напълно нормално. На първо място ние сме хора, преди да бъдем родители, съпрузи, приятели, служители. Сега ще ви помоля да скръстите ръцете си ето така. А след това просто разменете пръстите. Ако десния палец е бил отгоре, сега да дойде отдолу и така са всички останали пръсти. Неудобно е, нали? Това се получава и когато се опитвате да промените действията и подхода си. Просто защото сте го правили така през целия си живот до сега. Ако искаш да промениш нещо и да израснеш по някакъв начин, това винаги е свързано с някакво неудобство. Мозъка се съпротивлява. Може да погледнете на методите и като цяло на нещата, за които говорих днес, като изучаване на нов език. Всички знаем, че за да научиш нов език е нужно време, старание, търпение, практика, много практика. Но когато усещаш отвътре, че това е твоето нещо, не се отказваш. Нали? Така е и тук. Когато се чувствате виновни, че не сте реагирали по най-правилният начин в дадена ситуация, приемете го като знак. Знак, че искате да поемете отговорност за действията си. Чувствате се виновни, защото искате да се справите по-добре. И знаете, че можете да реагирате по друг начин следващия път. С това е свързана вината в тези моменти. Не задълбавайте в нея. Оставете я да премине естествено през вас. Както всяка друга емоция. Използвайте я, за да видите къде точно имате да работите още и не се обвинявайте. Вие правите най-доброто, на което сте способни в този момент. Простете си, поправете разкъсаната връзка с детето. По този начин показвате и на детето, с личния си пример, че носите отговорност за действията си. Извинете му се, споделете как сте се чувствали. Децата оценяват много високо тези моменти и обикновено винаги идват да ни гушкат и става много приятно. Ако пък усетите на момента, който губите контрола, може да пробвате нещо подобно. Аз, между другото, често го използвам, когато ми се налага. Усещате вече, че губите търпението и казвате стоп. Хайде сега да започнем от начало, моето дете. Не ми харесва начина, по който ти говоря в момента. Изнервена съм, усещам, че вече не съм спокойна. Но това не ми дава право да ти говоря така. Обръщате се и излизате от стаята. И веднага се връщате. Обикновено това е напълно достатъчно, за да промените тона си и да реагирате по-адекватно на ситуацията. Отделно понякога моя син, например, избухва в смях, защото се мисля, че играе някаква сценка или съм влязла в някаква роля и нещата лека по лека да почват да се нормализират. И за финал още нещо. Не се обвинявайте, ако не успявате да запазите спокойствие в 100% от времето. Разберете, това не е възможно. Перфектни родители не съществуват. Не се опитвайте да бъдете такива. Вместо това, не се отказвайте да опитвате. Да промените нещата, да започнете да говорите по друг начин на детето си, да не го наказвате, да не викате. И така, лека по лека, стъпка по стъпка ще намерите подхода, който работи за вашето дете.
Не твърдя, че е лесно. Не е. Но резултати ще има, ако не спирате да опитвате. Вярвам във вас и знам, че ще се справите по най-добрият начин. Благодаря за вниманието. Това беше краят на лекционната част. Благодаря на тези, които останаха до края. Бонусните материали, които вече са в почтите ви. Двете помагала съдържат основните моменти, за които говорихме днес. Умишлено съм ги направила толкова кратки, за да можете лесно да ги отворите, да прочетете. Благодаря. И аз ви благодаря, момичета, че бяхте с мен. Така, за да можете да се прочетете веднага и да се сетите какво сме говорили тук. Въпросника за стиловете на родителско поведение на мен лично ми беше много интересен, когато за първи път го направих. Там е важно да се отговорите честно на въпросите и да видите наистина по какъв път вървите. Както написах и в имейла, във вас е силата и знанието да промените подхода си, ако нещо не ви харесва в момента.